буквално, съвсем буквално откъси от песента. Значи, по някакъв начин, младите хора търсят тематичност, търсят мелодичност, търсят нещо, което да се запомня в съвременността, при условие, че вече на един млад човек или на един съвременен човек, най-непременно млад, не му хрумват красиви мелодии. Може би това е повода да се обърнем към нещо красиво, което е от близкото минало или от не много близкото, или от далечното. И да му се даде нов живот от една страна, от друга страна то да осмисли един съвременен продукт по някакъв начин. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така от малко сега. Когато мъжът ви е в командировка, искайте му после командировъчните. Точно това не прави героинята в пуловерът, едната от новелите в Мъже в командировка. Тя плете пуловер на мъжа си, а той ги плете с друга. Другите две новели също са на тема любов. На тази тема е и песента от филма «Закъснели срещи», изпълнена от Мария Нейкова и Георги Минчев. Кратки срещи в непознати улици. Музиката на филма «Мъже в командировка» е на композиторът Петър Ступел, превърнал в популярни мелодии песните от филмите «Любимец 13», «Бъди щастлива, Ани», «Специалист по всичко», «Старинната монета», «Таралежите се раждат безбудли» и много други. Филмът «Мъже в командировка» първо ражда като хит мелодията, по която по-късно се написва песента за закъснели срещи. Тя моментално се превръща в шлагер. Някой път може да не е толкова добър баланса между текста и музиката. Може да не е направена толкова професионално, но за сметка на това да е направена толкова искрено, толкова откровенно и толкова добро поведение като аранжимент и като певец и много пъти самия изпълнител, самият избор на актьора или на певеца, който ще интерпретира тази песен, е прави безкрайно популярна. Едно момче бърза за среща. На същия ден преди време няколко жени чакат своите смъртни присъди. Присъдите са изпълнени, но филмът свършва с оптимизъм. Момчето, тръгнало за среща, стига до своята любима. Тогава тръгва и песента. Носете си новите дрехи, момчета. Изпълнена от група Нестинари. Не казвайте утре с вид на площада. Ще кажа истината после наклада. Музиката на филма е на Симеон Пиронков, но автор на песента е Юрий Ступел. Това е един български сериал, който разказва за трудния живот на една барманка. Казва се «Почти ревизия». И почти сме сигурни, че помните този голям хит на Стефан Димитров, изпят тогава от Богдана Карадочева. Аз изпях за един филм, който се казваше «Почти ревизия». Песента с Бог моя любов, която след това пее моя приятел Васко Найденов. Ами начинът, по който неговата версия беше направена, беше съвсем, съвсем различен аранжимента. И тя стана един от най-големите хитове на Васко и на нашата поп-музика. Моето беше много по-лирично, много по-свито, като аранжимент, като мисъл и като пеене даже. И съжалявам, че не можа в мое изпълнение да стане така. Това беше просто друг прочит. Аз харесвам другия прочит повече. Това е друг прочит. Той също е интересен, но няма това въздействие, което има
на Васко аранжимента и пеенето. Може би е жалко, че тази песен, ако беше попаднала в добри продуценти, можеше спокойно да отиде на Санремо. Може би с Богом моя любов, лично за мен, като емоция е най-силна, защото до ден днешен аз завършвам концертите, така, към края на концертите и тази песен ми, от мен ми носи биса. Човек е като кученцето, иска да бъде погалено и биса е някакво доказателство, че в края на края ще си работи от час и половина и имало защо. Всяка песен може да бъде изпълнена от много хора, но е много важен прочитът и е много важно, когато се опитваш да пееш нещо, което вече е направено, да го направиш по твой съвършенно различен начин, а не да повтаряш. Иначе всяка тема, всяка мелодия може да бъде интерпретирана от хиляди души по хиляди начини. Аз съм куминочистача, кумини не чистя обаче, понеже защото с годините спряха да пушат кумините. Пътилата на Спаси Нели е филм за пътилата на едно куче и една котка, преминали през мъките на изгонения домашен любимец. Филмът се помни и от тези, които не обичат домашните животни. Със сигурност обаче не са се забравили и двете песни от филма – «Дано, дано» и «Цирк», изпълнени от актьора Ицкак Финци. Дано, дано, надявам се, дано, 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 дано. Дано, дано, дано. Тя стана света много известна, пя се по митинги, въобщето хората всички знаят, докато филма не стана толкова известен, но това не е защото филма е по-лош, а просто малко го показвах. Тези, които са гледали филма, може би си спомнят повече филма, отколкото песента. Но обстоятелства така се случиха, че песента стана, получи допълнително развитие. И то много хубаво развитие. Дано, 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 за всяко добро същество да стане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам какъв живот, че само си викам дано. Вижте колко е важно момента, точното място и точното време и точният човек, може би, който трябва да го изпее, защото аз така я разбрах, по друг начин я разбрах. Не я разбрах за куче и котка, а я усетих като нещо, което може да въздейства на хората, като да бъдем добри един с друг, че доброто винаги побеждава, защото това е моя философия. И когато аз излязох на един митинг да изпее, изведнъж усетих, че тя придобива дори политическо значение, което е много странно, но факт. И от тогава тя ми е така песен емблема, песен марка и аз няма концерт, на който да не я пея. Дано, дано, дано.